Мъж, който е стиснат за пари, е стиснат и за всичко останало. За време, внимание, чувства и усилия. Тук не говоря за мъж, който няма възможности или спестява. Говоря за интелигентен мъж с много добри финанси, който въпреки това е стиснат. Разликата е огромна. Осигуреният, но внимателен мъж мисли как да използвам добре това, което имам. Стиснатият мисли как да дам възможно най-малко. Той проверява сметката до цент, не оставя бакшиш и превръща всеки жест в услуга, която трябва да си върнеш. Стиснатостта е страх от загуба, затова този мъж води статистика за всичко. Но връзка, в която има счетоводство, не е любов, тя е сделка. Ще го познаеш по това, че не прави комплименти, сякаш милите думи му струват пари. Изчезва, когато си зле, защото подкрепата изисква енергия, а той пести дори нея. Отпуска ти времето си на капки, сякаш ти прави услуга. В началото инвестира, за да те спечели, но щом се почувства сигурен, започва да реже от всичко. Ако един човек разсъждава винаги от гледна точка на разходи и ползи, рано или късно ще започне да си прави сметките и с теб. Любовта не е счетоводен баланс. И лично аз никога не бих си позволила да бъда с някой, който вижда връзката като инвестиция, която трябва да се оптимизира. Методът Аура.